Здравейте! Правя това видео с цел да ви запозная как да си оцените колекцията от марки, която остана наследствено или сте намерили по някъде и искате да разберете колко тя струва и какви пари може да я вземете. Също така и как да я продадете. Значи, първо говорим за пощенски марки. Пощенските марки може да отворите този сайт philatelic.market.com и вътре ще намерите всички пощенски марки, които са излизали от 1879 година до 2024 година. Има ги с снимки, като тук цената е за чисти, т.е. без печат и с оригинална гума. Тук е цената с печат съответно. Означава, че марката е била унищожена и стойността е доста по-ниска. Така, ако искате някой да ви оцени колекцията, претете снимки, но не очаквайте много реална цена. Защото всеки, ако намери нещо по-интересно, би искал да го вземе на по-ниска цена. Така че направете се труда самички да разгледате. Ако нямате каталог, този сайт може да го използвате вместо каталог. Както казах, тук ще намерите всички пощенски марки, които са излизали с магазинската им цена. Ако искате да ги продадете, задължително трябва да намалите цената от тази, защото няма да има кой да ви ги купи. Цените тук са доста големи, горе-долу реално на 50% от тези цени могат да се намерят повечето неща без сантиметри. Чисти сантиметри са и надпечатките те са доста голяма рядкост. В такова качество. Така. Друго, във всяка една колекция, която отворите, ще намерите и други марки, освен пощенски, като ще ви обясня как да търсите и тях. Има един сайт aukcion.bg. В него има много неща, като секцията колекционерство, филателия е огромна. Има 162 000 артикула, пощенски марки и каквото друго се сетите. Да се върнем в началото, пренотърсим колекция марки. Оп, на български само. Така, колекция марки. Ето тук е една колекция стари пощенски марки. Да разгледаме. Да, ето тук жълтата, зелената, лилавата. Тази фонд Велико Търново. И други не са пощенски. Как да разберем колко струват? Няма ги на сайта, нямате каталог. За фондовете специално няма каталог. За гербовете, доколко знам в момента се прави. Кога ще е готов, не мога да кажа. Идваме, примерно, започнем с тази. Фонд Велико Търново. Това са едни от най-разпространените фондови марки. Има ги много. Фонд Велико Търново. Пишем. В тази серия няма да пише, там пише колекция марки. Ето, фонд Велико Търново. Човека иска на тия трите. Започна надаването от левче, 85 стотинки. Никой не е надавал, остават 13 часа до края. Най-вероятно няма и да ги вземат в това качество, което е. Ето, отзад са повредени. Тук има на тази, искате 10 лева, но не знам дали ние ще мога да продам за тази цена. Така, другите марки, които видяхме, са общинска такса. Дали тази ще има? Ето, има я. Ето тази жълта марка. Тук тричките ги продават за 10 лева. Има и много скъпи от тях. Тези не са от най-скъпите, масови са. Така, на тази снимка виждаме и гербова марка, което е много възможно да намерите във всяка една колекция. За гербовите марки, сега ще напишем гербова марка. Пак търсите тук и горе-долу ще се ориентирате как вървят. Като тук, което виждам, е българските, да. Тук може да се ориентирате за цените. На повечето им искат много високи цени, които са нереални според мен. Но има и интересни неща, като
Ето, прямо тези. Така, при гербовите марки, също както пред пощенските, има сантими и франкове. Започват, мисля, че от 20 сантима бяха, стигат до 100 франка, като 50 и 100 франка са невероятно скъпи, ако въобще се появят за продаване. Така, ако все пак не намерите вашите марки във вашата колекция тук и в този сайт, спокойно може да питате в Facebook групите. Има филателни Facebook групи, има за фондови марки, има за гербови. Просто в Facebook потърсете информация в някои от групите и ще ви дадат съвет. Като една молба. Не заливайте Facebook с стотици страници снимки. Разгледайте, потърсете, ако нещо ви се стори уникално, чак тогава, като става просто за уникално, ето, намирате вашия класьор с марки, някоя марка, която е по-странна от другите, или сложени две една от друга, които се приличат много, но са различни. Може да сте паднали на куриоз. От тях има, куриоз означава грешка, сгрешена марка. От тях има много евтини, има и много скъпи. Така, като може да потърсите тук, предполагам, че повечето куриози ги има, започнем от ефтините. Ефтините куриози. Куриози има при монетите и при марките, сега говорим за марки. Ето тук ефтин куриоз, че 2 лева, променени цветове. Това е оригиналният цвет, това е промененият цвет. Тук какво има? Без перфорация и с перфорация. И така, това са ефтините. За скъпите, да, има наистина скъпи куриози. Като това е един от, може би, най-редките, така да кажа, го водят куриози. Според мен не е, но да, сгрешения космически блоки. Тук има допуснати 3 грешки в момента на издаването. Но дори един са ги видели грешките и всички блокове са изтеглени от продажба, като първият един, който е успял да се купи, в момента им искат такива цени, да са живи и здрави хората. Аз лично го имам, доста по-евтино го взех от тази цена. Така, друго. Ако намерите такова във вашата колекция, това по принцип също е рядко. Като марка е рядко. Но Караиванов е правил много експертизи. Има и скъпи, има и ефтини. Според мен тази цена е неоправдана за тази марка. Лично мое мнение. Моя съвет е намерите ли нещо такова, което ви се стори по-рядко. Просто го пуснете в някои от Facebook групите и попитайте там за информация. Като в общия случай цената, която ви дадат, първо ще видят от прекупвачи хора, които ще искат да го купят от вас ефтино и да го продадат скъпо. Ако ви кажат някаква цена, елате го пуснете на същата цена тук с опция на даване. Ето, гледайте, хората се надават за нещата, винаги има хора, които ги следят и така, мисля, че може да... за колекцията, ако искате да се проведете вашата колекция, която е повече с марки с печат и така нататък, право 100-200 марки с печат, не знаете каква цена, пуснете от 1 лев с опция на даване на сайта и хората ще надават. Ето, даже мисля, че имаше опция от аукциони от 1 стотинка. Ако са 5-6 марки, може да ги пуснете от 1 стотинка, предполагам, че някой ще ви ги вземе. Всичко се продава. Филателия, ето и тук има аукциони от 1 стотинка. Ето марки от 1 стотинка. Пожелавам успех на всички и се радвам, че изглеждате това видео до край. Довиждане!